Na kok mu dinesi? A sam Santa Claus, Santa Claus je već. Каква зодия си ти? Окръв. Не дай протяга ти ръка. Аз съм в тази тъмнина. Дойдох да видя твоите очи. Дойдох да пипна твоите коси. Докосвам нежна с ръката, която галеше ме дозори. А тя усети ми топлината. Поиска да я задържи. Дочух тогава тихичко да казваш. Не си отивай, милите от мен. Аз знам, че съна си, че те няма. Постой, постой до мен. Ах, тези очи чудни. Как исках да докосна аз? Да кажа. Аз съм мила, събуди се. Но съм бях. Съм в нощта. Ти си рядко срещал, че. Обичам. Кога го написа това стихотворение? 91. Какъв беше случая? Тя си отиде там и много го написах за нея.